Да. Ето сега тук имаме гости от Гоце Делчев, Марти, която пи водичка. Не е съни, ето и майчето. Ай, пи сега вода за камерата. Спокойно. Ооо, много си жадна. Ето го и Христо, който сега ще направи. Ти така ни стора си. Ви си мама на пари, ка ти е? Ти така не си. Маджик. Де си мамо локрото? Кати Маджик. Аре, давай. Табури с ксероти. Ти препи на камове тора, Емис. Е, ма... Бабе, едве... Еси препи на ИПС. Ема аз ти препи на камове, Емис. Ти препи. Кани ти ега на кириот? А по лафта, велик сте на хантио, по общо да подостива. А, не, а едак си, паме е до. Can I choose? This time. Его така, но... Пезмо. Hello! Е, дак си. Етимус и сте? Лоши! Потете и сте Етимус. Дора! Сега има много хубава видимост. А, сега да видим тука. Няма видимост, няма се как ще ги почерпим на гостите. Харесва ви тука, предполагам. Ще се видите по интернет. Прекрасно. Така, я да видим сега академията. Ти ли е зли? Боже! Не, на мета ти камере. Е, меката пери не се на една. Не, на екината хубава. Преби! А ще ти снима по това. Ма, не е ксеро! А на толкова да им бед. Ма, че се ни, бе? Сега е спокойно. Е, Христо, Христо, Борис накани с Лиго, те си на къти си. Майя, каца. Седни, майче. Айде. Ти на камаме, ти Фелис на камаме, Тора. Ма, Тора, е филмито корпа, да не пона на този мисло. Е, я ти, Тора, сега. Иди пона на този мисло, Тора. Ема, геймс. Е, набекши ми геймс. Е, пези Тора ти. Е, си, пези. Е, кани. Метин Христо, мази. Е, си. Ферите. Мази е вши една една. Е, си. Мази е вши една една. Оши, ола. Ена, ена. Телспал. Вен пирази. Дак си. Тора. Мета ти така на мен. Де на нага тебе? Ето вазиш... Ти мета та вазиш пали. Ала нихта. Христо, Борис, Борис намилай с аглика. Охи моно еленика. А? А, yes. Ти кани... What do you want? А, охи. Питай го какво прави сега. What are you doing? So, I make you girls like this. You're cheating. No, they. Yellow after all. Тамилата е моноаглика. Майче, айде, включи се с твой английски. Let's put the cards, man. Моноаглика. Моноаглика. The card is here, okay? Okay. Тора те по-добава. Та перни спали. Моноаглика. You take them away again. Okay. Yes, and then you put them upside down. This one, this. You don't want to take it. What do you want? This and this. No, this and this. One from each one. Yes. Да. Ти така ни стора? Ей, ти шкафта е. What the... They are really cheating! What? No, I will... Ще обясня по-късно. Не, добри! Това препакани с... Димитри, Борис на парес, Ваули, ке... Пези с Лиго. А? Паре, паре, Тора. Ти, ти... Я му си хиле амбианс. Кати, кати, серис. Паре. Я му си хиле амбианс. Я, я, паре. Андак си. Сега го изпратихме Христо да вземе една цигулка. Няма място къде да спиш. Я да видим.
Ники. Ела, ела. Илия. Илия, ела, ела през Илиго, скина в ти трапези. Борис? Тертис? Ела, ела, бе. Илия, ела, ела през Илиго. Не. Ело, ело. Пане, да. Ей, сега ще вземе едно момче да посвири малко на цигулката. Айде. Серенада. Айде. Кат сте, едо, едо. Значи трябва да кажеш за камерата, че Илия с това момче не е китарист, той от цигулар. Аре! Йос, кой може да изпее тази песен? Знаеш. Значи можеш ли да спеш? Айде опитай малко. Опитай малко. Текста. Може, аз знам, че може. Айде, пей да малко. Снанана. Аз знам текста. Снанана. На. Айде да изпееш, майче, песента. Тук в момента са най-добрите млади цигулари. На Елада. Пупа с хора. На върша, на поста, на леко. Моля? А, добре. Айде, сега ще извариме текста, майче. И си я изпееш. Тора е на кориците, тръгоди си автото, тръгоди. Нямам интернет тук. Или ти си имаш навсякъде? 3G. А? 3G. А, добре. Аре. Аре, е си то тръгоди си. Аре. Аха. Аре. Пек. Али. Илиас, Фелис на тръгоди си с Кати. Елико тръгоди. Мачи, кажеш ти някоя песен, която искаш да изпееш? А? Сети се някоя. На испански имам. Тя не може да чете испански, тя на английски. Ти можеш и Веско? Не. А? На английски е. Какво беше? На английски да пишем, ама тя не. Марти, ти не знаеш испански, бе? Не. Аз мисля, че знаеш. Не знам. Айде, давай. Може Металика? На Металика? А, Металика, Металика. Металика. Пек си Металика. Пел серията. Пек си. Пек си авто. No, I don't know it. Паре е си. Паре е си, Ваулин. Фери ли ти ги сара, Илия? Кой може да записва с камерата да представя тук един страхотен китарист? Ти ме точи горе. В момента записва ли? Записва, да. Само. Илия.
Εντάξει.